Международният проект по програма Коменски учене през целия живот и мобилност на проекта Моята и твоята родина през моите и твоите очи включва 26 ученици от Националното музикално училище професор Панчо Владигеров в Бургас. Проектът се осъществява от 4 държави – Латвия, Полша, Кипър и България в продължение на 2 години, от 2010 до края на 2012 година. До сега е реализиран на вече една мобилност – Кипър, от 8 април 2011 година. Темата на проекта е «Моята страна през твоите и моите очи». Целта му е по-голямо участие на младите хора в ученето през целия живот и насърчаване на езиковото обучение, да се развива сред тях знание и разбиране за многообразието на европейските култури и езици, да се научат да работят в екип, да се провокира тяхното желание за участие в проекти за европейско сътрудничество. Учениците и преподавателите от Кипър, Полша и Латвия са в Бургас от 18 до 22 юли тази година. Те се запознават с красотата на нашия град, с българските обичаи, с урвака на изработване на мартеници, грънци и други. Те научават за българската кухня, за уникалния танц на нестинарите и българските хора. Разглеждат музея на розата в Казанлък, Самоводската чаршия в Велико Търново и музейния комплекс Етера. Децата ще се научат да пеят български народни песни и да играят хора. Ще се снимат и в българска народна носия. Моля, представете се. Програма Коменски е добре позната в България. Моля, кажете повече за целта на проекта Моята и твоята родина през моите и твоите очи.
Искахме най-вече да сравним хората, децата, учителите от различните страни и нации, кои са стойностите валидни и важни за всяка една култура и кои са тези неща, които са общи като ценности. Защото, може би, различните хора оценяват различни неща и различни неща са интересни за тях. И въпросът, който си зададохме бе, дали това, което е интересно на хората у нас, в Латвия, е интересно и за другите хора. От друга страна, когато отиваме в чужбина и виждаме различни хора и държави, ние започваме по различен начин да оценяваме това, което притежаваме самите ние. Първото нещо, което направихме като въркшоп в Кипър, бе да сравним какво точно са забелязали в различната другата държава българските, полските или латвийските деца, а какво самите кипърски хора искат да ни покажат. Споделете нещо от това свое наблюдение. Ами, например, ние от Латвия идваме от една северна страна и първото нещо, което забелязахме в Кипър, бяха растенията, природата. Кипърците бяха изненадани, че хората от Латвия никога не са виждали портокали на дърво, а са ги виждали само в магазина. Всички искаха само да си направят снимки пред дърветата. Както и тук в България. Всички ние искахме веднага да отидем на морския бряг, на морето, да поплуваме. А за българите и кипърците това е ежедневие. И ние имаме море в Латвия, но там е много по-студено и по-различно. Така че ние там открихме, и то най-вече по снимките, че това, което привлича вниманието на белгийците и латвийците, например, си прилича, защото ние имаме много повече общи неща в историята и културата си. So we have our Baltic Sea, but it is much colder certainly. So the weather differences are very, very big. And we found when we compared photos, then things that Polish people noticed and things that Latvian people noticed were approximately the same because we have more things in common from our history, from geography. And what more do you expect? Какво още ще се случи по проекта? Работилниците бяха много забавни и интересни. Подготвяйки се за тях, ние посещавахме много етнографски музеи. Правим всеки ден посещения. Много интересно преживяване ще бъде посещението на Етера. Ще посетим и Розовата долина, тъй като розите при нас в Латвия са забележителност. Ние нямаме много рози. Латвия пък е забележителна със своите водни лилии, които у нас наричаме водни рози. С тях ние сме много известни и популярни по света. За нещастие, българските участници в проекта няма да посетят Латвия в сезона, на който могат да видят водните рози. Първо да се представиш. Казвам се Глория Кермичиева. Учил в Национално училище за музикално и сценично изкуство професор Панчо Владигер в град Бургас. Как попадна в този въркшоп, в този проект? Започнахме да се занимаваме от миналата година с международния проект и имахме много хубави контакти с различните държави, когато бяхме в Кипър. Там се запознахме с много нови хора, общувахме с тях, с техния бит, тяхната култура и с техните традиции, опознахме техните държави. Сега те са тук, за да видят нашата страна. На какво ги учите? Учим ги на традиционно българските неща. Да видят какво е суровакница, да видят какво е мартеница, да вкусат от нашата баница и от традиционните ни храни, да опитат много нови неща, които са непознати за тях. Например, българските ни сценари, които са непознати в света и дори не са чували за тях. Има неща, които те въобще не са виждали, не са чували и сега всичко това им е ново. Много хубаво, че се запознават с такива дейности. Какво им е най-интересно? От какво се забавляват най-много? Те се забавляват, когато общуват с нас. Това е най-голямото забавление за тях, да научават наши думи, ние да научаваме техни, да видят наши типични дейности, които са в нашия бит ежедневно. Ние сме постоянно свързани с тези наши навици и това им е най-интересното, да ме опознаят като хора и като държава, като националност. Искаш ли да продължиш да участваш в проекта, да заминеш за друга страна? Да, това е едно огромно предизвикателство, което те подлага на различни изпитания. Това да общуваш с различни държави е много трудно, за да можеш да влезеш в техния бит и в
техния нрав, да бъдеш търпелив с тях, когато не разбират нещо и да можеш да обясниш. Кои са най-емоционални, най-нетърпеливи? Всички са много... Българите са страшно темпераментен народ и са много нетърпеливи да научат още и още и още. И това е в нашата кръв като цяло. Ние ли сме най-любознателни? Не бих казала, че сме най-любознателни, по-скоро сме най-нетърпеливи да научим нови неща. Но всички искат да научат и да видят, да докоснат, да се доближат все повече и повече. Колко нови приятели намери и откъде? Много от всички държави има много близки момичета и момчета, които в последствие стават добри приятели, общуваме с тях чрез интернет, естествено. И се надяваме да поддържаме добри контакти за в бъдеще.